Здравейте, дами и господа! Аз съм Сами от училищната телевизия на 192 СУ Христо Ботев и се намираме на форума Образование за утрешния ден, който е с фокус дигиталното образование в София Тех Парк. Целта на конференцията е да представи добри практики за ефективното използване на дигиталните технологии, инструменти и съдържания за подобряване на качеството на преподаването и ученето. Участниците ще имат възможност да се запознаят вдъхновяващи примери за това как дигиталните технологии се прилагат успешно в образователната сфера. Като част от форума, участниците също ще могат да посетят и образователно изложение, където различни организации ще демонстрират дигитални STEM базирани ресурси, инструменти, материали или разработки в помощ на училищната система. При нас е госпожа Наталия Митева, заместник-министър на образованието. Здравейте, госпожо Митева! Здравейте! До каква степен дигиталните технологии са ускорител на нашето образование? Първо, те предоставят равен достъп до ресурси на всички ученици, тъй като много по-лесно по дигитален път можем да достъпим и ресурси, и платформи. И в българското образование вече всеки ученик от всяко училище, всеки учител има достъп до дигиталната раница и до единен профил, с който може да влиза в различни платформи. А освен това в дигиталната раница има над 30 000 образователни ресурса. По отношение на ускорението, т.е. това е достъпа, а на ускорението дигиталните технологии предоставят възможност за индивидуализиран подход, така че много по-бързо всеки може да напредва спрямо своята траектория на учене. Много от нашите съученици вече използват ChatGPT, за да пишат домашните си работи. Как изкуственият интелект ще повлияе в бъдещето на образованието? Сега, ние подкрепяме учителите в това да им е ясно какво е изкуственият интелект за образованието, какви инструменти има, ChatGPT включително и други, как могат да се ползват смислено, така че, разбира се, да използваме факта, че и учениците са заинтригувани от това и да не се използва само за писане на домашни, вместо човек сам да си ги направи. По-скоро, дори самите ученици и учителите могат да използват ChatGPT и другите инструменти, например за провеждане на дебат на някаква тема, за изследване на вродените недъзи или предразсъдъци на ChatGPT, тъй като ChatGPT работи с цялата налична информация в интернет пространството и предразсъдъците му отразяват предразсъдъците на цялата цивилизация, най-вече на западното общество. Така че много неща могат да се направят от към по-интерактивни задания за учениците. А на всички ваши други колеги, другите ученици и студенти, аз силно препоръчвам да се внимава какъв текст се излиза от ChatGPT, тъй като понякога са пълни глупости, понякога са много релевантни неща, но с вродени предразсъдъци, понякога са халюцинации, понякога са просто бълван отговор, но той не е релевантен към въпроса на 100%. Така че може да бъде гигантски помощник, особено в по-рутинни занятия, но трябва много да се внимава и естественият интелект трябва винаги да е последна инстанция при използване на изкуствения. Благодаря ви за отделеното време, госпожа Митева. Благодаря и аз.